Галерия Финес посреща последната изложба на Никола Манев, която се нарича «Отвъд хоризонта». Какво се вижда отвъд хоризонта? Какво могат да видят хората, които биха дошли тук? Отвъд хоризонта не знаем какво се вижда. Може би Никола Манев по някакъв начин може да ни покаже, но от тази страна на хоризонта виждаме едни прекрасни картини на един невероятен творец и невероятен човек, Никола Манев. И тези картини всъщност той рисуваше до последния си ден, до преди да си замине, т.е. да премине отвъд хоризонта. Защото всъщност за него изкуството беше живота му. Той твореше непрекъснато, зареждаше се от живота наоколо, от природата, от всичко, което се случваше около него, от всичко красиво, което виждаше около себе си, а той умееше наистина навсякъде, в най-малкото нещо, да вижда красивото, да търси доброто. От всичко това се зареждаше и след това рисуваше и всъщност това му даваше стимул за живот, изкуството, рисуването. И точно за това до последно той живееше с така емоциите за своите изложби, за тази изложба, която подготвихме заедно да направиме приживе. Ние последните години, всяка година правиме по една изложба в галерия Финес. За съжаление, последните две години той не можеше да присъства, но се свързвахме по телефона на откриването на изложбата и той успяваше така на всички хора, които присъстваха на тези откривания, да пресъздаде своята любов към изкуството, своя позитивизъм, да зареди и пространството на галерията и всички присъстващи с емоциите, които бушуваха в него непрекъснато. И за това вие сами виждате и зрителите ще видят, че всъщност тук има едни безкрайно ведри картини. Едни картини, които са създадени в топли, в ярки цветове, огнени. Виждаме лъчи, виждаме планети, виждаме пространства, кръстопъти и всичко това, което вълнуваше Никола Манев. И което още веднъж говори за неговия позитивизъм и за положителността му като човек. Как изглеждат картините на баща ви, след като него вече го няма? По друг начин ли ги гледате? Не, всъщност не, защото за мен факт е, че Никола Манев вече не е жив, обаче за един художник, един художник продължава да живее треш картините си. Така че за мен има духовно присъствие от неговата страна тук с нас, въпреки че не го виждаме, но той тук с нас по съвсем друг начин. И човека продължава да живее треш картините си. Така че трябва да възприемаме според мен смъртта малко по-леко, защото това е една неизбежна част от живота. Така че трябва да се справим с това по най-човешкия начин и да разберем, че човека продължава да живее. Какво според вас е видял той отвъд хоризонта? Ами той, целият му живот минава по животейския път и просто всичко, което той е видял, се натрупа в картините си. Така че, какво виждаме всъщност негов свят, всъщност. Той казва в приживе, че смъртта на един човек е смърт за една цяла библиотека. Така ли е наистина всъщност? Толкова ли няма какво да остави след себе си Никола Манев? Изгоря ли библиотеката? Не, няма нещо такова, защото за него комуникацията между хора беше най-важното нещо и той е познал толкова хора в живота си, че всеки човек носи нещо от Никола Манев в тях.
Това са много неща, просто позитивизма му, светлината му и според мен всеки, който имаше обич към него, носи нещо от уроците на Никола Манев, защото той не беше само според мен художник, но също е такъв мъдрост. Той говореше по такъв начин като философ. Аз му казах 100 пъти, пиши си една книга, защото ти имаш толкова интересни мисли. И така че просто всеки човек, който се е вдохновявал, него има нещо от него в него всъщност. Да. Истина ли е изчезнала една цяла библиотека? Не, напротив, напротив. Нищо не е изчезнало, защото Никола Манев винаги казваше, че трябва да се създават мостове, а не стени, че трябва да има комуникация между хората, че непрекъснато трябва да търсим духовните връзки един между друг. Освен това, в неговите картини основното беше да създава лъчи. Сам той казва в една негова мисъл, искам да прескоча отвъд затвореното, да създам нови хоризонти, да непрекъснато да се пръскат лъчи към нови планети, към нови светове, да има комуникация между хората. Той завиждаше на птиците, че могат да летят. Така че аз също като Александър мисля, че това, че Никола Манев го няма чисто физически тук, вече сред нас, въпреки че всъщност той вече е тук, защото дойде в любимата си България и ще остане винаги тук. Но той съществува. Той съществува, той ще съществува винаги с творчеството, което е създал, с посланията, които е оставил към хората, с всичко това, което е оставил в душите на хората, които го познаваха лично, защото той наистина беше от хората, които ако го познаваш, ако си контактувал поне веднъж в него, той има следа в душата ти, която е останала. Така че библиотеката не е изгорена и тя никога няма да бъде изгорена. И точно за това сме кръстили изложбата Отвъд хоризонта, защото с това заглавие искаме да кажем всъщност него продължава да го има, той винаги ще бъде сред нас, но просто отвъд хоризонта. Той винаги е казвал, че се чувства горд, че е българин, въпреки че неговия творчески живот преминава в Париж. Той като че ли успя да сбъдне мечтата на много други творци да бъде в Париж, да бъде признат в Париж. Това промени ли го признанието, успеха? Един художник мечтая да работи от града на изкуството в Париж и той успя да го направи. И дори той имаше такова послание винаги. Той ми каза винаги така, Париж ми направи българин всъщност. Той до последния си момент остана българин. И че имаше възможност да твори във Франция, просто за мен е като потвърждение, че наистина бил художник и това от европейски майтап, мащаб, извинявам се, и просто имаше Париж, какво да ви кажа, града на художниците. И даваше прозорец към другите български художници там да творят и там да си показват творбите си, така че той беше все едно като човека, който даваше шанс на другите художници да творят в Париж. Абсолютно. Случвало ли ти се да искаш да не се занимавал с изкуство? Взело ли ти е изкуството нещо от баща ти? Аз ли? Лично? Виж какво, човека не може да се прави на нещо, ако той го няма, нали? Един талант от такъв формат много рядко се случва. Например, нямаш втори Ван Гог или Пикасо, така че има само също един Манев, Никола Манев. Няма втори човек такъв. Така че негов талант беше уникален, негов език. Няма такъв втори художник и той е създал един цвят, който просто не е повторено. Шанса Никола Манев да живее в Париж, шанса да обикаля, защото той условно е живял в Париж, но обикалял къде ли не, живял е къде ли не, по половин година, по няколко месеца и така нататък. Шанса да обикаля света всъщност го беше направило един космополит, който вече беше добил съвсем друга представа за света, т.е. над ежедневието, над пошлостта,
над злободневието, нали, това, което занимава така дребния човек, да кажем. И точно за това живеенето в Париж и тези пътувания му бяха дали възможността да бъде съвсем друг, да вижда всички тези красоти в живота и добротата в живота. И в същото време обаче, по душа, той винаги е бил българин. И даже последните години, така като си говорихме, и той казваше, защото той горе-долу пребиваваше по 5-6 месеца в България, 5-6 месеца в Париж, и той казваше, аз идвам в България, събирам вдъхновение, събирам емоции, възхищение, удовлетворение и всичко останало, и след това отивам в Париж и започвам да рисувам всичко това, което съм събрал тук в България. И всъщност той създаваше картините в Париж и след това отново ги изпращаше в България и правихме едни прекрасни изложби. Така че той винаги в душата си е бил повече българин, може би от много българи, които живеем тук. Като си говорим за Париж и за Бухемата, да, ако можем така да я определим, покрай баща ти, кои са били най-вълнуващите срещи, хора, които ти си успял да се срещнеш покрай него, някой, който да ти е направил впечатление? Не само една среща, това са много срещи по принцип, защото аз от 6 години вече живея в България и така имах шанс, нали, да познавам баща ми от друга гледна точка, защото аз иначе идвам от майка холандка и така, че съм живял в Холандия. Но просто всеки ден имаше толкова енергия в негов живот и той наистина беше бохем и дори някъде беше като чергар, защото той пътуваше от град до град и където си отидохме, попаднахме при хора, нови срещи и просто винаги беше толкова интересно, че не мога да забелязвам само една среща. Това просто по негов живот, толкова хора са минавали по този път и направо... Това са много срещи, да ви кажа, които завинаги ще бъдат част от моите спомени с баща ми. Освен изложбата, тук е представена и една негова биографична книга. Може ли да ни разкажете малко повече за нея? Да, на откриването на изложбата ще представиме и книгата «Животописни истории» на авторката Елена Кръстева, която е една своеобразна биография или дори автобиография, нещо смесено, на Никола Манев, защото Елена Кръстева в последните години работи в много тесен контакт с Никола Манев. Имат много срещи в България и в Париж. И всъщност той основно разказва различни истории от своя живот, от своите странствания, от срещите си с интересни хора. И тези разкази Елена Кръстева, всички тя ги е записала и съответно е оформила, събрала, включително с много интересни мисли на Никола Манев, защото той наистина, както спомена Александър преди малко... Той ще стане писател, да. Да, той в един... Да, в един обикновен човешки разговор с него, той казва такива така есенции за живота, че човек наистина си казва, Боже, аз трябва да записвам. Защото, примерно, един ден седим с него тук в галерията и си говорим и става въпрос какво представлява развода. И аз естествено, нали, казвам и да, когато мъж и жена решат, че няма да живеят заедно и се разделят, той казва, не, това не е същественият, истинският, страшният развод. Това е нещо, което се случва в живота, поправимо е и така нататък. Най-страшният развод е когато духовното желание на един човек се разминава с физическите възможности. Това е най-страшният развод. И как наистина в такъв момент даже първо се замислиш и след това разбираш колко истина има във всичко това. Така че Елена Кръстева се е постарала в тази книга наистина да събере едни много ценни истории от живота на Никола Манев, свързани и с неговото изкуство и с живота му изобщо, и да събере и такива ценни житейски сентенции, които той е разказвал пред нея. А коя е най-интересната мисъл, която ти помниш от баща си? Нещо, което никога няма да забравиш?
Ами той много често, той цитираше от чекмеджията си, както той го каза от главата си, много неща, но също просто това са много послания, много неща. Например, той казваше винаги така, което според мен беше много красиво нещо, което мисля. Да направиш една друга душа малко по-малко тъжна. Това може да е мисълта на един човешки живот. Това ми звучи направо нещо страхотно, нали? Това е пълна поезия. И такива уроци съм научил от баща ми, че важно е, например, в живота да не се оправдава с другите, когато нещо не върви. Важно е човека винаги да поема отговорността към себе си, към действията си и да разбереш от грешките си и да продължаваш. Гледай винаги в огледалото и не бива да се оправдава с другите. Кога, до кога може все пак да бъде посетена изложбата, за да знаят и нашите зрители? Изложбата вече е отворена още от днес, 19-ти. Могат да заповядат всички ценители на изкуството, които искат да видят, да се съприкоснуват с творчеството на Никола Манев. Официалното откриване ще бъде на 23-ти от 19 часа. Тогава ще бъде тук и сестрата на Александър, която ще дойде от Холандия, за да присъства специално на откриването на изложбата. И ще продължи след това до 3 ноември.